Уважаеми дами и господа, по суше път на безопасност преди 2011 година, преди 2006, това, което съм казал, същото по логически начин, последователно за път на безопасност, държавата, общината, общините, цяла България спрямо това, което безплатно, спрямо това, което съм казал, за да получим достъп до горе и да е правилно как е. Ми ще се пусне едно нещо образователно, от образователна гледна точка. Как са пускали? Първо пускате макетите, какво е правилно поведение и държане, да не се прави това нещо. После другите макети на различно място в София, стига хората да се разхождат образователно, стига това да не се случи. Ето, той казах, още $1 трилион образователно от мене към вас, за начина. От едно село до София, наобратно. Кога? До 1-2 месеца веднага, проекта вечно и анализи и статистика. Това е. Мисля, че си ме разбрахте правилно, аз ще го пиша правилно. Пак за космоса това е просто една предвидена мярка, че съм част от космическите частни сили към Ню Йорк, спрямо уважението на държавата, спрямо съюзниците, международно общо. Това, което съм казал за преди.